паметника на другаря Ким Чен Ун. Така ще изглеждам. Иначе телевизия Европа, телевизия Европа, свободна зона, аз съм Георги Коритаров, слушате ни и в ефира на Радио Европа новините сега. Замислих се, размечтах се за моя паметник след време как ще изглежда, защото когато говоря с доктор Табаков, той ме вкарва в такива теми и разсъждения, че те ме въздигат до хоризонти и мащаби на мислене, на каквито са способни само такива лидери, като Ким Чен Ун. Защото сега трябваше да отговоря на един много важен въпрос. Какво всъщност би могъл да предложи Иран, за да се стигне до комплексно решаване на проблемите в Близкия изток? Тук отново опираме колегата Баков до нещо, което е много общо в подходите, само че този път не на Доналд Тръмп към Северна Корея и към Ислямската република, а в подходите, които приложиха Северна Корея и какъвто би могъл да приложи Ислямска република Иран. По принцип, идеята за подобряване на отношенията в двустранен план и за решаване на остри проблеми, аз смея да твърда, че проблемите Иран, Съединени щати са може би с една идея по-сложни от гледна точка на ребуса около иранското ядрено споразумение, около ролята и интензитета на действие на фактори като Хизбула и други шиитски милиции в район. Значи това би могло да бъде обвързвано с една концепция за постепенно редуциране или оттегляне на тези инструменти за правене на външна политика на Иран или за силово гарантиране на влияние срещу нещо. Срещу съответни гаранции за определени политически интереси на Иран в региона. А тези интереси биха могли да бъдат разпрострени и върху темата за палестино-израелските отношения, където Иран и Турция биха могли да реализират партньорски блок. А Турция в същото време като член на НАТО има своите инструменти за правене на политика срещу Съединените щати. Ето го паметника. Разбира се, аз обаче няма да сложа цвета на паметника, по-скоро ще си позволя пак да изразя някаква форма на съгласие. Да искате Иран да се откаже от Хизбула, от Хамас, от Бъдър, означава Иран да се откаже от себе си. Това е част от тяхната държавна концепция. Да, ама те могат да я трансформират. Ето в го паметника, искам венец. В каква посока? В момента вие бягате по тъча като футболист, да наказвам на кой отбор. Който бяга, да не биде отбор, който на 33 гола на Адмира Вакер и сега е на път да загуби с 5. Да. Между прочим, да, хубаво е, че сте оптимист за реванша ви. Разбира се, винаги искам българските отбори да продължават напред, но не съм убеден, че точно този отбор представлява автентичното българско, с оглед на това, че е създаден с указ на ЦК на БКП. Така, да не той не е автентичен, защото е единственият евробоец. Българските отбори не са евробойци, с изключение на този. Тук съм съгласен, че не е български. А я тласите на българския футбол. Ето, връщаме се на иранската тема. Да, точно така. Подсказвам. Точно така. Дори сега, като видим какво прави Иран в момента, нали, оставяме на страна Хизбула, там връзките са ясни, оставяме на страна ситуацията в Сирия, където войници на контролираната Иранска революционна гвардия продължават да се приплъзват до израел-сирийската граница и гледаме най-пресния и може би най-интензивния пример, който се случва в Басра, в Южен Ирак като цяло, където, знаете, има протести. Тези протести включително са спомогнати от Иран с оглед на това, че Иран се опитва да спира водата, която тече в посока на Ирак. Един път и втори път е намалил зареждането на електричество. Защо го казвам тези детайли? Защото това означава, че ето Иран как хапе, когато някой се опита да направи това, което вие предлагате. А именно да откъсне пипалата на Иранската република от организма, от самия Техеран. Тези пипала са за това инструмент, за да може с тях да се работи по
както много предсказуеми и не толкова сложни начини, така и по изключително сложни господин начини. Господин Коритаров, дайте ми пример. Дайте ми пример, в който Иран да се отказва от някои от своите проксита, като единственият такъв може да бъде посочен евентуално Хамас по край конфликта в Сирия, и то не защото Иран се отказва от Хамас, а защото Хамас подкрепиха опозицията на Асад. Аз ще ви дам един много интересен пример. Той по-скоро индиректно доказва моята теза, но е насочен към илюстриране колко сложни политики е в състояние да прави Иран. Помните ли първенството по футбол 2002 година, световното първенство, беше в Южна Корея и в Япония? Впрочем, темата, по която съм обявил предварително, че ще говорим, е кого обслужва заявката за антиевроидеология на БСП. Ще впишем БСП в иранската тема след малко. Добре. Защото аз мога да ги впиша където иде, включително и при аятоласите. Бъдете спокоен, само да ви отговоря. 2002 година се бяха паднали в една група на световното първенство или след групите ли беше, но игра се матчи Ислямска република Иран, Съединени щати. Помните ли го това? Не, не. Помните ли с какви огромни букети и тогава се заговори за футбол на дипломация? Това беше период, държавен секретар на щатите беше Мадлин Олбрайт, президент на Иран беше Мохамед Хатами. И той беше реформатор. Така. Да. По това време Иран и Съединените щати предприеха необичайни, Рухани също е част от продължението на тази реформаторска линия и мнозина го интерпретират като някакъв вид синоним на Хатами. Не, по никакъв начин. Този, който го интерпретира в тази посока. Един е реформатор, други от така наречените умерени. Е, умерени, ама сега все пак не е Ахмадинеджад. А да, не той е Ахмадинеджад. Да, ема, да. Той е хардлайнер. Да. И в този смисъл, не само този пример, за който посочвам, но и години след това, когато Съединените щати разчитаха много на Ислямската република по време на операциите си срещу талибаните в Афганистан. Даже когато ми се случи да бъда в Иран там по една много интересна работа и четях англоязична преса такава иранска и тълкуването беше, че Иран просто поема своята отговорност за гарантиране на сигурността, включително заедно с Съединените щати срещу режима на талибани. Така че, боя се, сложни са неща. По-скоро примерите в обратна посока са повече, включително и в посока на талибаните в Афганистан, които биват финансирани и в момента от Иран. В момента нещата може да стоят така, но някога просто имаше формат от 6 държави, сред които Иран, който работеше за ограничаване на... Вижте го Иран и как разсъждава Техеран в случая. Той вижда, че е заобиколен от американско военно присъствие и в Ирак, и в Афганистан. Тоест, Иран се чувства буквално обсаден. Обсадата не непременно означава заплаха, да. Защото това е един вид и американците носят отговорност. Те трябва да намерят решение. Те са по-значимия факт. Има нещо сила не става. Позитивно в цялата тази работа и това е според мен, че Иран вече се отказал и е преживял този си свой романтичен период на постреволюцията, в който той вярваше, че може да изнесе тази революция в посока Ирак. Със сигурност, разбира се. Но те го правят... Значи, помните ли кога се роди израза мирно съвместно съществуване между източния социалистически блок и Запада? Точно когато Истока беше вече наясно, че не може да изнася революция тук така. Да. Същото е и с ислямския, с шиитския ислям. Да, но там има цикли. Има цикли на издигане, на спечелване на избори на такива наистина реформатори като Хатами. След това знаете обаче какво следва. Следва Ахмадинеджад. Следва, защото тоест, това е инструментализиране. Отгоре стои едно, върховния лидер. Коритаров. Да. Отгоре стои Али Хаменей, аятолаха. И това дали е реформатор, дали не е реформатор, всичко това са неща направлявани деликатно, макар че си има конституция, нали, има процедури.
но не става без волята на върховния лидер. Нищо не става там без неговата воля и тази на революционната гвардия. И когато той прецени, че има нужда от определен повей реформаторски, който по-скоро е умекотяващ. Както направи да. Засядената сделка. Ми разбира се. Така че не бива да бъдат подценявани. Правят сложна политика за разлика от БСП, които се обявиха срещу еврото. Изобщо не подценявам Иран. По никакъв начин, вие се опитвате да ме хвалите в БСП. При ами така съм нямам... го написал. Защо абсолютно съм никакъв го измислил интерес така? В тази... Как може да напишеш такова нещо? Това дали пък не съм го мислил по друг повод? Кого обслужва заявката за антиевроидеология на БСП? Откъде на къде па доктор Табак? Да не влизаме в темата с говори. Някой друг ваш гост. Не. Вие нали сте доктор Табаков? Аз съм, но за първи път... Някаква грешка има. Не, аз мисля, че има много грешки в лицето на това, което се случва там в БСП, това, което видяхме в Бузлуджа, но нямам самочувствието да коментираме добре, някакво добре. Добре, приключваме темата, за просто съм я маркирал. Да се върнем далеч, където БСП въобще халха берси няма от рухани. Аз съм убеден, че ако БСП е на власт, някой ден, не дай си Боже, те няма да знаят каква политика да водят с Иран. Ами, то това да е проблема. Ако просто това има проблема, че те не знаят каква политика да водят с Иран, ще е нали, бели кахари. Там проблемите според мен са много по-онтологични. Там става дума за една абсолютна изчерпаност, за едно бъркане на едни лозунги, които са били актуални преди десетилетия. Да бе, като ги чета тия неща. Ама то наистина е така. Това означава просто, че въпросната партия се намира в тотална идейна рецесия. Дори сега обаче ще направим нещо, което е много интересно и тук наистина ще направим връзката между анахроничния характер на БСП и Ислямската република Иран. Наистина. Защото вижте сега колко интересно. БСП излиза с някакви визия за България. Впрочем, вие без да знаете от целовете, защото преди 25 години вие сте си играл на топчета, може би, и на някакви други детски игри, да. Момчешки. Да. И тогава БСП излезе с един документ перспектива за България. Значи едното перспектива за България, между другото перспектива и визия си е направо едно и също, синоним. Преди 25 години перспектива, сега визия. Ами. И сега какво излиза? Те стъпват на един популизъм, който обаче е в пълно противоречие с необходимостта от модерни политики, категорични реформаторски действия и така нататък. Сега, къде е аналогията? Шаха на Иран, Мохамед Реза Пахлави, нали беше започнал това също, поне сте го чели, няма как сега, тогава сте бил още по-малък. Бялата революция, знаете какво. Да, разбира се. Обаче тая бяла революция върви и в един момент штрак и идва другата революция, ислямската. Къде е възможната аналогична рамка за сравнение? Може ли в един момент тази типология на дивия ляв популизъм, какъвто развива БСП, в един момент да се окаже точно толкова мощна стихия и да помете опитите за интелектуално уплътнени десни реформи, като кулминацията на този реформаторски интелект, разбира се, е ГЕРБ. Защо надценявате ресурса и заряда, който има БСП и ролята, в която те могат да въобще да задвижат значи, тези това процеси? Това по-скоро говори за друго. Не надценяване, а това е оценка на силата, на стихията, на популизмите. Аз бих се изкушил да направя по-скоро друг паралел между Българската социалистическа партия и терена на Близки изток и този паралел няма да бъде сиран с Саудитска Аравия. Защото знаете, че те направиха и издадоха по-миналата година една визия 2030. Но там визията е наистина реформаторска за разлика от това, което демонстрира БСП. Вижте колко е парадоксално. Едно доста консервативно лахабитско общество като това на Саудитска Аравия проявява желание наистина за реформи и модернизиране на страната. И нещо много важно. Опит да се направи така, че държавата да не е толкова зависима от
ролята, която играе петролния и въобще енергийния ресурс като източник на приходи в държавата. Това нещо в така наречената визия на БСП го няма. Тоест, виждаме как едно арабско консервативно... Той е точно обратното. На БСП. Да, да. При което излиза така, че ние като държава член на Европейския съюз, в която се предполага, че партиите, които са най-малкото разпознаваеми в нашата родина, е трябвало за всичките тези години да попият нещо от този Европейски съюз. В случая на БСП явно това не е случаят. Като виждаме как в едно, пак повтарям, арабско общество има желание за компенсиране, да речем, на някои изостаналости в посока на някакво реформаторство. Там не е само въпроса за петрола, има желание за развиване на едни индустриални комплекси и така нататък. Нищо подобно не виждаме в БСП, която е българска евентуална партия, която е, нали, партия на държава, член от Европейския съюз. Наистина си говорим за БСП. От големите разлики, между другото, не бе прикрит. Само ги слагам, защото... Аз не знам защо там сте си написали такъв сюжет. Да знам нещо какво съм си мислил. Може би и аз съм си мислил за Саудитска Арабия и за Ирана, пък ми е излязло БСП от недрата на сложното мислене. Въпрос е... аз не знам... Тази книга, която вие споменахте за Америка и света, и ми се щеше да ви попитам, харесвате ли Бжежински и Скокрофт? Значи, много е интересно. Това са хора, които... Защо ще направим асоциация на това, ние сме социалисти. Шегувам се. Шегувам се. Значи, то не е до харесване. Аз обичам да следя такъв тип... сложна политическа логика, защото и двамата са особен вид визионери. Скокрофт, например, след 90-та година бележи, и то слага основен свой интелектуален белег на американските политики към Руската федерация и въобще към света след падането на Берлинската. В каква посока обаче, господин Коритаров? Какво мисли той за начина, по който се разпада Съветския съюз и каква трябва да бъде ролята на Русия от тук нататък? Значи, това, което аз съм проследил и от други книги, които сега свързане с така американски анализ на руската външна политика, Скокрофт стои на така идеята за поддържане и изграждане на Руската федерация като партньор. Точно така. И даже отива по-нататък. Казва, да. НАТО не трябва да изпреварва с темпове своето разширяване на изток. Трябва да... Така. Трябва и... Русия да оставим контролирано да се разпадне. Голямата грешка на хора като Скокрофт, където впрочем мисля, че и Виктория Нюланд участва в тези екипи също така и тя е част от групата, която води дискусията за това как да стане контрол върху ядрените оръжия на Съветския съюз. Дали да бъдат поставени под контрола на Русия, т.е. Украина да ги даде на Русия, или за да се пази баланс, Украина да задържи тези, които са на нейна територия, за да има ядрен баланс на място. Дори те разработват... модела Индия-Пакистан. Да. Обаче, тук е голямата грешка. Те подценяват руското коварство. Защото те казват да, Украина да даде оръжията си на Москва. На никого не му е минавало през ум, че това ще направи Украина податлива, т.е. лесна плячка на вече мощната еднозначна ядрена сила Русия и че ще се стигне до окупацията на Крим. Но, въпреки тази грешка, и Скокрофт, и преди това Бжежински, те работят за един свят, който е мечтан свят, беше мечтан свят. Свят на демокрацията, на мултикултурализма, на роля на Съединените щати, която... Как не? Скокрофт няма нищо общо с това, което казвате. Те всъщност всичките, които споменахте, ако трябва да сложим и Кисинджер, са реалисти. Един реалист не разсъждава. Да, нека бъдем наистина пунктуални. Скокрофт е против износа на демокрация, затова той е много скептичен, когато
Съединените американски щати инициират конфликта с Садам Хюсин един път в началото на 90-те години, когато Скокров казва, да, ние ще изтласкваме Ирак от Кувейт, но няма да продължим по-натам и, няма, и не трябва да махнем Садам Хюсин. Скокров ти с стария Буш. Точно така, той е председател там на Националния съвет по сигурност. Да, точно така. Но във всички случаи, в идеята за запазване на ролята на Америка като фактор в света, аз чета концепцията за, защото самата Америка е символ на мултикултурализъм и на особен вид демокрация. Скокрофт казва, ние не трябва да имаме илюзията, че можем да изнесем демокрацията. За нас е по-важно нещо друго. Ето го реализма в политиката. За нас е по-важно да има, казва той, стабилност и мир в общества, които очевидно, че не споделят културния исторически опит, на който е поникнала демокрацията. Стабилност и мир в такива общества може да бъде постигнат, както също се отбелязва, при една степен, макар и най-минимално ниска степен на договаряне, взаимно признаване на реалности, което е също част от макродоговарянето. Да, но това взаимно признаване на реалностите го нямаше в идеализма на Съединените американски щати. Започна още от Удро Уилсън, защото това е една концепция, кога го нямаше? Удро Уилсън е човека, който създава републиканските модели в Европа, разпада империите. Да, и който след това, базирано на него, започва и Втората световна война, заради това, че неговата концепция става абсолютно невъзможна на първо място в Европа, след това очевидно, че става невъзможна и в Близки изток. Тук може би въпрос е наистина в това, че идеализма в американската външна политика е в голяма степен фалирал. Аз не се радвам обязателно на това нещо, просто го констатирам. И знаете ли, слушах едно изследване на изслушване на Бжежински и на Скокрофт, мисля, че беше в 2015 година, да не заблуждавам зрителите, които се изказаха доста критично по отношение на ролята, която на САЩ играе в конфликта в Сирия. И Бжежински тогава казва, без значение дали ние харесваме или не Башар Ал-Асад, трябва да си даваме сметка, че този човек има много по-голяма подкрепа в Сирия, отколкото който и да е от неговите опоненти. Като имплицитно си дават сметка какво означава това, че този човек не трябва да мобилизираме ресурс, за да го махаме. Но идеята на всичкото това е именно тази концепция на реалистите, макар че Бжежинският демократ и макар че той споделя някой от, от романтичните настроения на идеализма, все пак и тези двама човека демонстрират такъв тип реализъм по отношение на Близки изток, в който концепцията е, знаеме, не демокрацията, но мир и стабилността. В външната политика има едно много особено припокриване, прагматизиране на идеализма и особено привнасяне на идеализъм в тези реалистични параметри за политика, чието цели са постижими и опират до три ценности. Стабилност, сигурност, мир. Само че... Така че... Часа ли ме пита Сашо? Без 2 минути и 10. Да, защо ни прекъсват? Какво е това нещо? Обаче, защо ни прекъсват? Защото... Господин Коритаров има ново вдъхновение. Да, ново вдъхновение. Това е повея на новото време. Това е перестройката влиза в студиото. Перестройка и ново е политическо мишление, което означава новини, но ние ще си продължим дискусията. Харесва ми този начин на разсъждение. На мен винаги ми е приятно, господин Коритаров, да бъда ваш събеседник. Новини.